Какво чудо небесно! С Бубчето чуваме в Пловдив и сме супер много развълнувани, защото не сме ходили никъде от толкова много време. Да, не сме пътували така. Е така просто се разходка. Да. И хубавото е преди, може би, Бубчето да включи камерата, да кажа, че този път аз не ям. Не, че няма. Ще дадем такива круасанчета. Да, сега ще похапаме. Сега поне пред камерата не се тъпча. Бубче, днес е 8 декември. Честит празник. Ние сме от вечните следващи. Кажа, от кое ни се празнувало 8 декември? От както завърши. Поне 5 години са минали. Да. Във Варнам, да. Важното е, че един път, като си бил студент, винаги си оставаш студент. Това не се променя. Не, абсолютно не е вярно това, което казвам. След това започваш да работиш. Много започваш да обичаш да работиш. Важното е, че винаги можеш да се чувстваш. Празнуваш на 8 декември. Можеш. Ние как ще празнуваме днес? Ще хапнем. To the dark side. Хе, какво се случва тук? Направя едно предположение, че Jumbo ще е компанията, която ще спечели най-много от тази хора. Да, какво си помислиш? И аз мисля също. Ще даде телевизионна реклама, особено с Чичо Скруч. Jumbo разцепиха. Не ти е добре в главата. To stand out, not to fit in. Ей, тази е готина. Life is tough, but so are you. Ей, те с бомбоните са яки. Тези бомбони, виж, мутинчета някакви. Да? Ой, тези ме кефят, виж ги какви са. Да, той ме сини. Много са яки, такива дългички. Ой, сините. Бабите също са много яки. Да. Червени има. Червени е много традиционно и те също са интересни. Ето виж тия дългите също. Въпросът е къде ще ги сложим в офиса. Ние да съм ги сложим. Айде кокарчето малко. Женко! Оле! Какво прави? Какъв празник имаме? Осмаги! А, да! Айде да честит, я ще си по едно.